На Галя Щърбева. Добро утро! Изключителна история разказваш днес. Много симпатични млади хора. Ирина и Ивайло, нали така? Да, семейство. Да, и най-любопитното е, че хем е много романтична тази тяхна история, хем пък е далече от идилията. Защото, за разлика от повечето герои на рубриката, те са прекарали доста време в провинцията, в малкото населено място, в Априлци. Много красиво, знаеш, това е един от най-хубавите региони на България. Много красиво място, но те имат по-суровия поглед върху живота на село, да го кажем, защото го няма този целофан, който, нали, в началото всички слагаме. О, нали, къщичка романтичния период. Да, романтичния период. И разбира се, освен хубавите страни на живота в провинцията, казват и тези, които не са до там приятни, особено когато е свързано с това да отглеждаш деца, да трябва да ходят на училище в малко населено място, да се развиват. Учителя по музика да преподава и по физическо или как беше там точно? Точно така. Или когато поскъпне билета от Троян, учителката спира да идва по, примерно, по джудо или по пиано. Да. Така че има и негативи, нали? Да, но те са живяли извън България. Да. Нали, така, били са в Чехия. И всъщност какво ги връща в България? Това, с което сега се занимават, или някаква родова памет, корен? Това, че са творци, на първо място това, че са творци, защото по техните думи в Чехия са могли да живеят доста добре, но да бъдат, как да кажем, да изпълняват чуждите мечти, да изпълняват чуждите визии. За Кълъпа да са. Матрица. И както казва Ивайло, в тяхната порода хора вярват в това, че трябва да имаш един квадратен метър нещо, но да си е твое. Да. Добре, нека да видим, наистина са изключителни героите днес, както винаги, за да разберем защо изчезва червеното на фусилите и къде все още децата все още играят народна топка. Аз съм от тук, майка ми и баща ми са разпределени по работа още на времето тук и са останали, защото ме харесало мястото. Ние се запознахме в училището в Троян и от тогава сме заедно, а тук сме от 21 години. Завършихме училище, родителите ни останаха без работа и се наложи да поемем веднага щафетата. Трябваше ни да издържаме семейството си, заминахме за Чехия. И след една година изкарахме пари за стартов капитал, за ателие и започнахме да работим. Имаше ли избор пред вас да останете в Чехия или да се върнете? Имаше, но ние не тръгнахме с идеята да емигрираме. Нашата идея беше да си останем. Когато главата ти е пълна с идеи и не може си представиш, че ще правиш идеите на някой друг, това те побърква просто. Много трудно ще разбере някой, освен ако не от нашата сфера. Това един квадратен метър да имаш, но да е твое. Ти си го наричаш ателие, убежище, бункер, както искаш, но да е твое. Имаше такъв едно усещане за абе, чужденец си оставаш, точка. След като се разплакахме една вечер, търсейки българско радио, с една лъжица на една селена, въртяхме, фанахме българската секция на гръцкото. На китайското, не, на китайското радио. И запя Валя Балкански. Чухте Валя Балкански. Чухме Валя Балкански си да делоха едут. Да, викнаха корените и събрахме багажа. Събрахме си багажа и започнахме тук. Те нямат такава школовка като нашата, защото се оказа, в последствие разбрахме, че нашето училище е дори единственото на Балканите с такъв профил. Хляб много. Там един майстор, в кавички, влиза днес, прави 5 кани, казва, аз съм най-великия, а пък ние отиваме и правим 50 кани. Без да казвам, че без да кажа, че си най-велик, защото ти знаеш, че си просто работник. Тогава шефа имаше едни такива задкулисни планове, че вие сте двойка, окей, си вземете един апартамент на изплащане, деца. Да, беше начертал и път. Той смяташе, че едва ли не сме изгорили всички мостове, като сме тръгнали. Не, без да подозира, че ние сме творци, нашите цели не са да изкарваме пари, а да правим нещо малко по-малко. Тук какво е обаче да си майстор? Обстановката не позволява тук да се успиш. Трябва непрекъснато да мислиш нови неща. Трябва да си супер изобретателен, гъвкав. И всеки ден нещо да ти работи главицата за ново. Тук няма как да ти позволи
ситуацията да се успиш. В началото бяхме големи оптимисти и живеехме в графството. Бяхме хобити, всичко беше много розово. Една от причините да изберем Априлци, че е близко до Троян. Нали, там се ще намериш колега, от който да вземеш някакъв материал. Да, ма не. Има един такъв момент при тях, че аз като съм стигнал до един материал, поне тогава така беше, нямаше предлагане. Крие се, намери някакъв канал за нещо, продава си. Купува си, продава си и така. И тогава беше много трудно. Трябваше да си добър с всички, за да ти кажат, да, от тук взимам тухли. То ще даде хубави тухли, толкова пари строят. Да, много покривна информация. Да, много такова едно. Трудно беше, много трудно. Но пък го има от този романтичен период, къщичка в гората, ателие в гората, да. Една от най-красивите места в България. Да, красиво. Той сега си има тази романтика, но битовизма. Примесена с реализъм. Лошото е, че с годините ни идват все по-некомерциални идеи, което е, да, нашата драма всъщност. Да, защото ако се насочим, може да намерим ниша, която е комерциална, ще правим нещо, което всички искат. Обаче това не само, че ще ни съсипе като творци, ами и като хора. Защото това е висша свобода. Особено пък като си заобиколени от това, ти добиваш усещане за такава висша свобода. Да, ти си свободен в работата си. Красота. Въпреки, че има едни такива моменти, всички си тръгват примерно на 1-2 януари, всичките са, отиваме на работа. Пък ние сме, отиваме на работа, нали? Вече нямаш търпение да работиш, защото ние си обичаме работата. Вдъхновение идва от къде ли не, на всяка крачка. Ние сме, както и преди това споменах, докоснати от Бога и имаме възможност да виждаме неща скрити за другите хора. Вдъхновение имам от архитектура, от текстил, от живопис, от дума, от песен, от стъпка. Може да се вдъхновиш. Това е. Не всеки ще ме разбере. Оставяш история. Ти печаташ историята. И това е голяма отговорност, защото и сега виждате по разкопки, добиват идея за какъв е бил бита, културата на хората от едни съдове от преди примерно 5000 години. Та е отговорна работа. Какво ти дава Априлци и това място, където живееш, като добавена стойност към твоето изкуство? Всичко. Всичко ми дава. Имам всичко. Аз съм богат човек. И като физика, и като духовно. Доволен съм. Доволен съм това, което имам. Богат съм. Как се промениха клиентите ви през годините? От тук виждате по-общата картина. Преди 20 години, понеже аз движа цялата делова част, аз говоря с хората по телефона, налагаше ми се тогава да говоря и да имам бизнес с хора, които са прочели доста книги. Сега може би са прочели някоя икономическа книжка. Как да стане милионери за 2 секунди от Джордж Шеди, кой си. Всичко е за пора за консумация. Хората искат да се забавляват. Аз не съм сигурна вече дали изпитват нужда да си окачат картина в домовете или да прочитат една хубава книга. Една наша клиентка, която има галерия в Стара Загора, последно ни каза как се избират картини или с плочката от дома от при ремонта. Там. Или има ли място 4 педи между лампите. Как може да си избереш така картина? Няма значение. Няма значение какво има. Дали ще са коне, моне. Нали, ни пак трябва сме щастливи, че искат все още тия хора да си сложат картина, но скоро техните деца, вероятно, няма да имат нужда. Те ще имат проекция, дигитална проекция на стената. Твърде много материални станаха хората. Прави ни впечатление, примерно, като идват наши приятели през различни периоди, как града ги карат да се надскачат. Искат да си покажат все по-новата кола, да бъдат в по-елитен квартал, жилището им какво е. А всъщност не си дават сметка, че изглеждат много по-възрастни за така, годините, на които са, че пият по една шепа лекарства. И това ерозира, съсипва ги като хора, чисто човешки. Природата е най-добрият учител. Можем само да се учим от нея. Ми отпечатваме, правим съвременни фусили. Това ще завещаем. Кой знае, може да няма тия растения, както им няма вече червеничкото почти на всички на срамичето.
на Ивайло баба му е бил карка и каза, че хората няма ли вече срама за това изчезва, това червено. Кой знае, може да е права. Аз съм водил разговори с хора, които казват, ами, ние много ни хареса. Нас много ни хареса априлци, обаче училището, примерно. Казвам, добре, програмата до 8-ми клас е еднаква за всички училища. Независимо дали ще е частно училище, към някой лицей в столицата, до 8-ми клас е еднаква. Плоско. Толкова. А и тук също има чудесни училища. Има един учител по география, който е пътешественик. Всички деца са влюбени в него. Той е изключителна личност. Връщаме се отново на дефицитите пък на това място. Да. Защото дъщеря ни почна с пиано. Беше пиен диска, обаче дигнаха билета от Троян и госпожата нямаше смисъл да пътува за три деца. Госпожата пътуваше на свои разноски. От пиен диска я направихме джудиска, защото имаше програма по джудо. Там също взехме медал. Нещата се развиваха добре, обаче в един момент спряха и тая програма. После беше за кратко в духов оркестър. Китарист. Да, но няма учители, няма кой да обърне. А трябва да се работи страшно много с децата. Да, защото аз винаги съм казал, представи си раждаш следващия Стоичков или Барбатов тук. Да, особено. Или Амадеус Моцарт. Другото нещо, което сещам тук, вече няма никакъв културен живот. Абсолютно никакъв. Ние сме за мисионери тук. Децата тук няма кой да им пусне дори класическа музика. Да им говорим, че понеже в училищата не достигат кадри и учителя, примерно, по... Физическо води музика. Води музика. И си спомням как дъщеря ми писа SMS, мамо, подкрепиш ли ме да напусна часа? И аз си казах да, с двете ръце. Защото пускат чалга. Господина обяснил, че това е класика, не е чалга. Дъщеря ми трябваше да пише есе за любимия си филм. И после ми сподели, че повечето и съученици са писали за турски сериали. Защото и учителите повечето на такива места са на пенсиониране и как ще привлечеш млад човек да се върне тук? С информационни технологии или с английски? С 800 лева, примерно. Дъщеря ви тръгва по вашия път. Ами, да, не бяхме много уверени, че точно искаме в керамиката да се развива, но тя рисува от малка, така че нещата се случиха естествено. Тук има една нейна икона, която тя рисуваше. Рисуваше икони за една фондация в Австрия. И на колко години? Беше на 6, когато направи ти икони. И после продължи да рисува. И противно на това, че не искахме дори да я насочим към рекламна графика и по-модерни специалности, тя си избра керамиката. Какво е да отгледаш деца на село? Какво им дава и какво... Аз мисля, че повече им дава въпреки всичко, защото децата ни тичат като щастливи, отвързани, свободни. Примерно ние... на моя брат детето беше дълго време под ключ пред таблета, защото в София няма как да го пусне. А нашата дъщеря тичаше с въдицата. Играеше до 11:30 в парковете, това да не чуват социалните. На жуменка с съседите и така. Да, народна топка, включително и сега на улицата. Когато дойдат деца в ателието и си правим едно проучване за какво мечтаят. И лошото е, че мечтаят за материални неща и това е много съсипващо. Мисля, че наистина страшно много трябва да се работи с децата, защото те са бъдещето и не искам да отгледаме ни кухи същества. Не бива да го допускаме, ние ще сме виновни. Сега си спомням, един път в София бях и аз много обичам столицата есента, защото много е живописна и си събирам едни листа от кестен, такива едни пламнали цветове. И влязох в метрото и всички гледаха в букета ми като хипнотизирани. Дал си сметка колко много им липсва хармонията и природата на тия хора. Те минават през това, но го гледат като на буклука, ти го гледаш като цветове. Затова става въпрос. Не знам, но не е хубаво толкова много се отделя човек от природа. А тя им е толкова близко, колкото на нас. Това не е шанталото. Пукнаха масово да изкарват пари и не обръщат достатъчно внимание на децата си. Това е огромен проблем. Има страшно много лоши семейства, разделени. Има, примерно тук на село има доста баби и дядовци, които си отглеждат внуците. А родителите са навън. Възпитание през скайп. Междувременно са си направили нови семейства, защото живеят навън и тия деца хратисват в нищото. Сега стигнах до заключението, че един човек може да е много образован, много дипломи. От 15 милиарда университета в света да събере всичките дипломи на Вселената,
като не е любознателен, си остава пълно дърво. Защото нашето поколение търсеше знанието. Сега го имат на тепсия, но нямат нужда от него. Невежеството ли е най-големия враг на вашето изкуство? Не само нашето изкуство, на Вселената най-вероятно. За да не се обобщава само в страната, това е нещо, което ще затрие живота на тази планета. Често не ни разбират, но истината е, че ако не сме двамата, се чувстваме много самотни. Имаме си нашето убежище, нашия бункер, както казах. И това ни спасява до някъде. Но... но нямаме среда. Говорим си за времето. Времето билките и африканската чума по свинете.